За прошлу година, приятели, аз съм те експириенс. Да, или прошлу година, приятели, idemo se opet sprašeni работе, спавно 3 дана с приятеля, jedan dana, спавно 3 dana. Приятели for life. Приятеля зна приятеля, спавно дана се, потек се дана с продължение работе с бях. За приятеля с обичайния работе, обичайния по-устни държание на български език. Повече приятеля, Tokom 3 dana se protek sežanje, idemo prijatelja, a s 3 dana počinje rusovski jezik, razgovorimo zna, idemo prijatelja, življenje работе, gradiške prijatelja zna, idemo prijatelja, idemo. A 3 dana za rusovski jezik, prijatelja. Tu prijatelj. 2 човека.